Така, здравейте, дами и господа. Сега снимам отново хакерите в Ironcraft и виждате този килаура. И така. И ето го отново един хакер, който отново се включи хака. Бях го заснел преди за хак и той се оплаши нашия. Ян тикнал бак. Екстра идея Петров. Да, дами и господа, заставям се да ме убие. Да, дами и господа, ето уби ме. Това е нарочно и... така. И снимам. Така, дами и господа, това беше за епизода на Леда Среда. Сте видяли хака и чао!